хора не си играем в Елате, нов Евангелий. сервер. Survival, ето ни. Имаме и нов играч, казва се Влади. Елате направим кръв, бе. Той е Стив. Ари, бе! Те не искат. Си се спрете. Знаете ли си български, бе? Да. Да. Криса. Коко. Лахакбар! Криса. Трябва да направим кръг. Човек, аз си направих вече един. Айде, елате тук кръг. Направих си вече един Елате при мене, ще направим един. Ей, тук ела. Не ме ли виждаш името? Къде е, че? Сам. О, съм чуглец. Ела, Влади, ела, не ме ли виждаш? Видям ли кръга? Идва. Това ли сме всички? Колко ще ме удря? Чакай, колко? Трябва ни Владито. Ама колко? Той е там долу. Колко ме удря? Аз гледах без да искам. Колко ме удря, човек? Спрете са. Моля ви. Направете един голям кръг. Колко учам български език? Направи, Кристияне. Тук е много малко. Ей сега. Да, дърви. Дърви се. Кой е тук, бе? Сега идвам в кръга. Къде сте, бе? Чакайте да се убия от това. Идвам за кръга. Кристияне. Идвам, бе. Кръка. Някой бил са. Това е втората. Това е третата овца. Аре, хора, сте... Аз имам две зони вече. Аз имам две зона. Аре напред, ще бъде кръгове. Аре напред, кръгове. Кой е Стив? Стив е Владито. Нека се тук, бе. Пъхни се тук. Аз съм царя на... Чакай, нищо да правя заради... Следващото ми част ще продължим, ще се върнем след малко. Аре, стига. И хора, продължаваме. Елате на кръга. Ела тук Крис. Направи кръг. Аз съм кмета на сервера. Гледай ма в очите! Много до меня гледа. Тука! Стема! ПВП! Ама не е толкова всяко. И пранкове. Всичко! Сега ще ударим едни умрачи. Ето, давам ти го. Давам ти. Чакай, И добре. свалям ти. Вълната. Да ще ударим по едни Дръж, умрачи. Аз. Да ще ударим по едни умрачи. Човек, аз направих кирка, имам дърт, който ще го сложа тук, ще ми игра. Гледайте ма в И ще очите. спръчка, Отново. каква спръчка? Отново ме гледайте в очите. Всички. Макца. Всички. Реш. Вълна! За мене! Молята! Няма! Дай едната за мен. Не мога сервер. О, аз взех две. Колко имаш ли една вълна? Не, нямаш. Ай, спред се, бе, човек! Добре, аре. Към вълна. Но тя си е моята, аз се открия. Ама ти ме удари. Случайно. Ела, Крис, за тебе е подарък от мен от сервера. Чупи си моя крафтинг Дай. тейбъл. Айде да се местим Ако сме някъде ти, другаде. двамата. Добре, Айде да аре. се местим другаде. Тук долу. Не видях. А пъти. Ей, Ама аз ще имам да се тук. Давай. той е за дърво. Аз също с тебе. Путин! Кой иска Путин? Лего е путна работонг. Тим с Тим. Къде съм аз? Ние сме Аре, с Крис. тръгвам. С Крис сме Тим. Аре! Аз го махнах. Слагам го и тук до прасето. Това е без моето, ако не знаеш. Прасето. Пръзете са вести. Аз ще убия със местинки. Ти като те пак става, нали? Пакил. Пакил. Много яко става сервер. Без прасето. Дикна ви. Бил ти ли ти прасе, бе? Аре. Колко си направи меч? Ще не си направи. Супер са, бе, моята коса.
Снимам клип. Аз съм Роско за закуската. Хари, бе, какво искаш? Не знам да си говорим. Чао. Хари, да, после до това, от Гогро. Идвам. Ай, що лефна, бе? Къде са всички? Изгубихме. Чакай, не сме. Ето. Ето, патката беге. Ето я. Някой има ли крафтинг? Аз имам. Я го постави да се направи нещо. Те прастикс. Тук сме. Ще се вече Крис Геймс. Батката беге. Батката БГ. Тук сме. Тук съм горе. Удрете някой. Абе. Стига, бе. Моля те, бе. Моля те, бе, човек, стига. Престанете да го бийте. Остави му нещата. Хакери. Ние сме хакери, бе. Ко правите, бе, ей, вената. Аз съм с меч. Вълна! Ела да убиме колко преди да е взел меч. Бързо. Чуя да взема крафтинга. Бареза, бареза. Айде, махайте са, чуба. Стига, бе! Къде са? Негър! Негър! Бат негъра! Какво? Бати киларата си, бе. Да, бе. Взе го. Елате, Мене. Крафтинг! вземай го. Да го вземам. Идвай. Не ги убивай! Ти вече свършихме с убиваните. Кръс. Здрасти! Снимаш ли? Да, бе. Аз добре. Хора, видяхте ли какво ви стана? Нямам вълна, трябва ми вълна. Аз имам... Искам легло. Ела, Крис. Не бе, трябва ми още само една вълна. Аз някъде видях още една вълна. Някой ме килва. Оле, тук ще как ще да се фана. Ние сме добрите хакери. На капана. Смъквам се. Не, аз ще ми сме. Мерси. Не, излязох. За пранк. Оле, трябва ли къща? Клекнах. Идваш ли? Къде си? Криса. Защо? Гледайки дали са шифнали. Да. Не сме, не сме. Скривам се тук до сутринта. И аз ще. Спусна чудовищата. Аз се зарових. Зарових се и пуснах чудовищата. Добре. Трябва да се шифна. Как се шифна?
Хора, ще продължим следващото ми часи и да, здравейте хора, сега продължаваме. Давай пак като да Който желае да носи 6 лева. Не знам как да Приши 20. Колко? Ако правите, само да попитам. Какво ли правите? Крис, А, слагайте ми крафтинг. Стани работи. Така, правиш фамилията надолу. аз имам дърво, 24. Какво ти искаш да направи? Ама ти вече не. Да, тейче. Аз си да помагам, че да се направя такова с лопата да купая по-бързо. Вече сколко е къса? Да ти направи ли лопата? Аз вече сколко е къса? Ей, чак тръба. Не! Няма, остави нещата веднага. Няма, човек. Ей, сега ще те убия, гледай. Убий го! Майната че, майната че! Няма да взема тя и да ми лез. Мой... Да взема на Крис нещата, ама не му се. Скър си брадвата. А? Скър си брадвата. Вземай се. Ама няма да вземате нещата, ей. Кирката ми, идете от тебе. Иначе веднага се... Фърлям ти вече. Имах една камена кирка, ей. Е, добре, аз съм се взел. Няма да взема, че мечера. Ето, Аз съм what? се взел. Имам 2 меча. Камени. Те са моите, аз му бъл. Добре, на... Фърляй му го, аз не съм взел вече нищо. Къде сте? Аз взех всичко. Коко, вече сме 9. Няма пилите. Вие, Коко, тук сме. Чакай, аз отивам да видя Коко. Коко! Ето та, ето та, ето та. Ела, да си взема сайта ми. Здравейте. Чакай! Чакай! Аз съм вижда. А, Идвам. аз имам лопата. Къде го правиш ти? Дайте ми. Лопатата си моята, бе. Дайте ми нещата. Лопатата ти там. По-бързо! Да не ти изчезнат. Кажи някой ти липсва, не ти дам. Не иска да ти липсва. Така вече сме квит, колко става ли? Добре. Да не пи. Имам именно, просто ти оби. Чакай да си оставя айтемите. Чуя ли? Дай чиста планове! Направи един чист. Аре, това е на къща. Аре, А? това не е минато. Аре, ела. Къде сте не е къстата? Аре ви, аз ще ви дам дървото. Някой има ли чист крафтинг тейбъл, бе? Аз имам ето. Я да си. Служи си ли тук? Да, аз ви дам моето дърво да правите къща, аз ще купая мината. Аре, бе, служи ли тук? На. А, не! Ти моето. На. Алекс. Алекс, вземи дървото. Взе го. Ама Кристияни, ти ли си го А? Убий ма, Коко! Що? Що е? Сега ти ще бъдете. Аз ще не чиста. Аз ще ти дам, ти беше оставил още айтъм. Беше оставил един айтъм. Хора, който ви е този клип, надявам се ви харесал. Ако така харесал, абонирайте с компютърите, ако не така, може да го дишате и да,